Дали са ми се запалили кофата, за да, за да се случи нещо по време на смяната? Да. Кой тога мен е запалил тази кофа? Да се остриже гола-гола. БНР подкасти. Да. Защо има само 9000 гледания за един ден? What? Това е много тъпо. Хората не си ли дават сметка, че единственото по-яко нещо от това да си ченге е това да си пожарникар? Копале, пожарникарите, заклевам се, имат най-тегавата работа. Според мен, пожарникарите са се нагледали на много, повече урочтини от полицаите. Много повече урочтини от полицаите. Плюс това, пожарните камиони са много по-яки от патрулките. Маца, искаш ли да гледаш пожарникари? Имат пожарникарски униформи. Много ясно! Айде, огнеборецо мой, ти си супер бой. Айде, YouTube контингента. Айде! Аз съм ограничена. Тъпа и ограничена. Тъпа и ограничена. Тъпа и ограничена. Е, това е. Какво е да си имаш хейтери в YouTube? Мотивират ли те в живота? Не, наистина. Как така хейтерите не са фактор? Надей да им разваляш представата за всъщата. Какво гръмна в коша, бе? Това мога да го геогесна. Казвам се младши инспектор Петър Петров. Младши инспектор Петър Петров. Давайте всички пожарникари се смаш по доимени. Всички пожарникари се смаш. Аз затова те викнах. Дай как мисля за теб. Длъжност старши пожарникар в първа районна служба. Казвам се Илиан Илиев, работя като старши... Почти всички. Пожарникар в първа районна служба, град София. Казвам се Евгений Лозанов. Може ми само някой. Командир на екип съм в първа районна служба. Моята длъжност е или да... 25%? Управлявам този камион или да бъда пожарникар, зависимост от нуждите на колектива. Днес ще изкараме 24 часово дежурство заедно. 24 часово дежурство! Еба си майката! По толкова ли явно да. На пожарникарите? А, те затова спят и затова имат пилони. Какви пилони? Аз не съм... Не знаеш как? Горе са им казармите и имат един пилон, за да слязат бързо. А, да. Да. Екипа ми се състои от 4 човека, пожарникари, заедно с мене като командир на екип сме 5 души, които влизаме в пожари и отработваме всякакви происшествия, на които сме изпратени. Отговаряме почти за цялата централна част на столицата. Аз спомням си като дете, бях гледал един филм Обратна тяга и бях много впечатлен, че... Обратна тяга? По-детски. Впоследствие започнах да се интересувам. С какво се занимава пожарната? По малък исках да стана полицай, ама с 2014-та насам реших, нали, и станах пожарникар. От 90-та година. Станаме от добрите. Оф, майко, не да ви ти моля те. Не иска да отложите. На служба до момента 34 години. Дойдох тук най-вече, защото ми харесва професията. Помагаме на другите хора, това е основното, което правим. Кой? Един пожарникар. Длъжностната характеристика е, освен погасяване на пожари, имаме оборудване, което участваме в пътно-транспортни происшествия. Ходили сме да отводняваме при голями проливни дъждове, като има и се запушат шахти, подлези, където има възможност, отиваме и отводняваме. Тук сме 24 часа, когато звъннат звънците. Качваме се на камионите, отиваме и помагаме на хората, които имат нужда от помощ. Да. Слизат директно в гаража. Как кара в насрещното? Правим проверка на техниката. Ключ за хидрант един брой. Има. Сетка за смукатели. Сетка за смукатели два броя. Струник 52 един брой. Тука. Шлангове. Малки 6 броя. 4-6 броя главни. Два пожарогасителя, един прахов, един CO2. Стойка за хидрант. Променители два броя. Променители два броя тук. Разклонител един брой. Водозавателна стойка един брой. Да. И задна лява ракла, всичко е на лице. Хидравлична пета за отваряне на врати. Три броя
Коноси, ков помпа един брой. Три броя коноси. Така. Те са като пилоти. Всеки ден правят пълен чеклист на това, какво трябва да се провери. Има ли жени пожарникари? Е, не, я ли видя преди малко? Да. Аре, бе, топкака беше. Аре, да. Изпусна я. Изпусна я. Ще покажат пак споко тия кликбейта. Прахов пожарогасител един брой. Таран един брой. Пено образовател един брой. Химическо. Пенна насадка, химическо. Топозащитно. И топозащитно налични. Всичко е на лице. Следваща ракова. Ай-ай-ай, флексове да отварят ламарините. Това като се умоташ у Субарото и не... те излагат поне на затворен ковчег да те закопат. Дравликата за рязане на автомобили. И не само. Ножици. И не само. Ти, разплавач. Разплавач. Цилиндър. Един комплект за рязане на предни стъкла. Това е да. За рязане на предно стъкло на автомобил. Чупи се стъклото първо, нали? След това се реже, за да може да се свали стъклото, защото между двата пласта стъкло има предпазно фолио, което не му позволява да се чупи. 24 часа сте на дежурство. По време на смяната, сутрин застъпваме, приемаме си смяната, проверяваме техниката, както правим сега. Колегите, които са шофьори, си палят камионите, проверяват си сигнализации и всичко, помпите, които пускат водата. Много харесвам такива практики, нещо да се прави just in case всеки път отново и отново. Е, това гарантира безупречност. И това никога не трябва да бъде пренебрегвано. И през деня имаме учебен план и си изпълняваме упражнения от специализираната методика, които ни държат, нали, в по-добра физическа кондиция, за да можем да сме подготвени като тип на сигнал. Ето по всяко едно време сме в готовност да излезем, когато бъде подаден сигнал. Има си планове за действие при дайни происшествия, зависи, нали, какво е. При по-голям пожар излизат всички автомобили, първи и втори, като първият е гасителен автомобил, влиза и гаси, а вторият автомобил водоснабдява. Де факто търси хидрант наоколо и водоснабдяват втори автомобил от хидрант и от втори автомобил към първи водоснабдяват, за да не ни свършва на нас водата. Защото ние в цистерните имаме само 3 тона. Само те се разхождат навсякъде с 3 тона вода, то това сигурно тежи 15 тона този камион. Чай направена груба сметка, 7, 3, а може би 12-13 тона тежи наистина. Които за минута свършват. Като получим сигнал, имаме около минута за излизане от гаража и в зависимост на какво разстояние се придвижваме. По възможно най-бързия начин на сирени, да, по възможно най-бързия начин. Трябва да стигнем до происшествие. Дали са ми се запалили кофата, за да се случи нещо по време на смяна, да? Кой тога мен е запалил тази кофа? Да се остриже гола-гола. Ще напълни басейна, да. Карчете 3 тона са 3 кубика, не е супер много вода. 3 кубика, 3 тона вода е лайк 4 лева. И го остат на титана да се оправят. Получихме сигнал за коше, отидохме по най-бързия начин, извършихме гасене и се прибрахме. Видяхме. Сега от най-често срещаните сигнали. Как 4 лева един кубик, тук е 4,90. Верно ли е 5 лева? Момента виждаме, че е на 300 атмосфери, т.е. има достатъчно въздух в бутилка. Бутилката е от 270 до 330 бара на лягане. Са допустимите, ако е под 270 бара, бутилката не става за употреба и се сменя. После проверяваме съединенията, работещи под високо средно, и ниско, средно, средно и ниско налягане. За една минута не трябва да падне повече от едно деление на манометъра. В случая виждаме, че не пада. След това проверяваме звуковия сигнализатор. Има звуков сигнализатор на апарата. Когато това кислородна маска ли? Падне ето тук в червеното, започва да свири. И знаем, че трябва да излезем от съдимената среда, защото ни остава малко въздух. Да, да, кислородна маска. Общо взето, като започне да свири сигнализатора, имаме не повече от 10 минути въздух. Това е направено така, за да може, ако си някъде по-навътре,
да имаш време да излезеш от нали, задимената среда, която не става за дишане без чист въздух. Ето сега може да видите как ще свирне, когато отиде в червеното. Следващата стъпка е, отново си пускаме въздуха и проверяваме работата на белодробния апарат, автомат. Слагаме си маската и правиме няколко дълбоки дишвания. Аз съм сигурен, че е по-вредно от цигари да дишиш от него. Имам странното чувство, че това е... Еми, 3000 литра са 3 кубика. Да! 3000 литра вода са 3 тона! 3 кубика са 3 тона. Тягаме, за да херметизира. Последния случай, който беше миналата година, на 24 декември. Постъпва сигнал при нас, че се вижда дим от покрив на триетажна къща. Ах тия фойерверки, не се научиха! И съответно отивахме само първи екип, защото нали, дим от покрив казват. Отиваме само първи екип, като завихме на кръстовището към къщата, видяхме, че гори целият покрив. След 5 минути дойдоха и колегите с втори екип. Направихме си гасителна линия, тръгнахме да влизаме по вътрешното стълбище към покрива, като всичко гореше, беше в дим и не се виждаше нищо. Пожара беше тръгнал от първия етаж. Гореше всичко, покрива падна. След като изгасихме всичко, нали, и се отдими, видяхме, че стълбището беше дървено и беше почти изгоряло. Ай-яй-яй. И не знахме на как магия сме успели да се качим без догоре, да падне стълбището. Леле. Защото тогава извадихме късмет, че не пропаднахме. Щехме да паднем на първи етаж долу. Тогава имахме и 3 жертви под покривното. Ай-яй-яй. Но имаше 2 задушени. Преди много време, но не можахме да ги намериме, за съжаление. Човек, който беше долу, най-вероятно на първия етаж имаше... Представяш ли си колко е ужасно си пожарникар да имаш информация, че има хора и да е толкова подводница, че нищо да не се вижда. Ужас. Откъдето тръгнал пожара, имаше изгорял човек. Направихме всичко възможно, за да може да проникнем и да стигнем да ги спасим, но за съжаление бяха се задушили и не можахме да ги спасим. На такъв ден просто много лошо си отидоха. След такива по-тежки случаи винаги с психолог говори цялата смяна. Когато можеш да помогнеш на някой, когато го извадиш от горяща сграда, се чувстваш много добре. Съответно, когато не можеш да помогнеш, въпреки че е част от работата, въпреки че си дал всичко от себе си, по някой път хората го приемат тежко. Но винаги даваме всичко от себе си. За съжаление, не винаги успяваме да помогнем. Не знам, не мога да го... Е, затова печка на газ никога. Печка само на ток. Опишат, има едно... На газ не се готви по-хубаво, това е мит. От руснаците измислен, за да купувате газ, за да сте зависими. Затова кажете не на руския газ, купете си котлони на ток. Нали така? А така... Това съмнение, дали си направил всичко възможно, въпреки че знаеш. Сега сигурно хората в YouTube пишат хейт коментари и не си дадат сметка, че се ебам. Е, това са хората от YouTube просто. Да, хората от YouTube са странни понякога. Направя всичко възможно. Като не успееш да спасиш човек със сигурност, мен ме боли. Сега. Няма как да се примира с това нещо, че не съм успял. Аз се старая да успявам да ги спася, но не винаги се получава. Като цяло не се свиква с това. С годините човек трупа опит, рутина, но... Не е, да кажем, по точна линия прави едно, прави две, накрая ще взе кой си продукт. При нас винаги е различно, когато отидеш на происшествие, не знаеш къде отидеш, не знаеш какво очакваш. Всички сигнали са различни от човек. Всичко е различно. Не гасим само пожари. Ходим на всякакви происшествия, от ПТП-та, отводняване. Помощ на бърза помощ. Бърза помощ, по някой път сваляме тежки хора от етажите, когато те не могат да ги свалят. Ай. Това е трудна локация за гледа. Ай, това тук. Обаче знам къде е. Само по тази страна. Тоест, мисля, че знам къде е.
Може и да не съм прав, чай да видя. Мен ми стана интересно дали знам къде е ядовинца. Айде помисля. Мисля, че ето тука. Да, това е. Точно така. Точно това е. Ти какъв си кореняк, Софияне? Ти да видиш. Козлодуй, да, козлодуй. Апартамент 8. Здравейте. Здравейте. Ние да седна тук. Добре. Да. Да, ако седна тук... Добре, да хвана там ти подъката. Добре. Само, че този крак е болния. С ребен. А този е здравия. Какво се случва? Как ще ви е удобно да ви хване? За подмишниците? Явно да. Така. Дай на мен. Дай. Дай на мен. Оп, оп, оп. Дай. Вали. Още малко. Айде, вали пак. Дай. Готов. Това звучи тежко. Готов. Дай, пак. Не. Влади, пази там да не паде. Да стигне малко назад. Влади, седми. Кой е здрав? Десен е здрав. Сега вече стърнава. Добре ли? Да. Ето имаш още една възглавна. Колко ли ни дължи? Нищо не ни дължи ти. Ой. А въобще е едно... Пате ли спесите? Не. Добре. Да сте живи и здрави. Да. Майка вече. Колко са толерантни. Колко са спокойни и толерантни. 30-31 двойка. Справихме се, слизаме към автомобила. Получихме сигнал за съдействие на бърза помощ. Оказа се, че възрастна дама е паднала от леглото. Съдействахме, успяхме да я включим отново. Чувства се добре, ние сме щастливи. Лоша работа е това. Помогнахме на хората. Последното чувство е удоволствие. Браво! Да сме в помощ на обществото. Хората много често... Това всеки харесва пожарникари. Много ясно. Често мои приятели дори са ми казвали, че идваме на дежурство 24 часа и лежим цял ден, което съвсем не е така. Съвсем не. Както виждате, проверяваме техниката, водим занятия, изпълняваме нормативи. И когато отидеме на пожар, за съжаление, няма как да знаят какво е. Всъщност то не е за съжаление, но аз винаги им казвам, хубаво лежиме 24. Хората трябва да са благодарни, че пожарникарите нямат толкова работа. Хубаво е, когато нямат работа. Това е хубавото нещо. Не разбирам хора, които се оплакват. Пожарникарите като кметовете, готини хора, всеки ги харесва. Особено любимия ми кмет след колко тънжата е Ценко Чоков. Знаеш ли за Ценко Чоков? Не. Майко, Северозападът си отдъхна тази година. Ценко Чоков най-после влезе в затвора. Това е 22-ра. Ценко Чоков се уреди с работа, мечта от затвора. Дългия път на бившия кмет на Галиче към затвора оправдаха Ценко Чоков, арестуваха Ценко Чоков. Ценко Чоков окончателно осъден. Нападнаха свидетел по делото срещу Ценко Чоков. Какво е? Селски кмет или организатор на престъпна група. Това ще е добро, най-добрия кмет. Кметът на Галиче Ценко Чоков и синът му заедно с техни сътрудници бяха задържани преди почти 24 часа. Разследването е за лихварство, принуда и палежи. Прокуратурата трябва да прецени на кого какви обвинения ще иска и за кого ще настоява пред съда да остане в ареста. Прокурора във Върховната касационна прокуратура и говорите на главния прокурор Румяна Арнаудова каза, че деня започва, че в рамките на разследването на специализираната прокуратура, което е започнало преди повече от 2 месеца, имат привлечени като обвиняеми 6 лица, сред които и Ценко Чоков. Трябва да намерим хубава новина за него. Ценко Чоков върти кючеци. От това е снимано от телефон. Жертвите на огнена вендета в Галиче. Това е кмета Ценко Чоков. Къде е снимката? Къде е кликбейт снимката, бе? Но виж, просто снимките. В смисъл, Ценко Чоков е цялата институция, разбираш ли? Той, някой като се греши, го изкарва на площада и съблича го и го бие с кол.
А, той е вечен кмет. За Ценко Чоков е една песен в бели мерцедес и се возят вечните кметове. Погледни го, погледни го. Всеки път като го вие се сещам за Кокотунчета. Аз бях много изненадан, че Кокотунчета не е вдъхновен от Ценко Чоков като персонаж. Това си не му. Он си с пържолите змия Ценко Чоков хвърля пачки по известна фолка джийка. Да, легенди са, легенди са. Рио джи! Аз обаче ще ви взема само на един покрив с мене. Едно мазе или апартамент, където има човек, който трябва да извадиш. И тогава ще те питам дали ти искаш да дойде да живиш тия 24 часа. Също така хората не знаят, че специално за първа служба имаме над 1200 телефонограми на година. Това са излизанията, сигналите. Така че хората са с тази заблуда, че идваме и не... И само кафета и цигари. Най-споко това го мислим за ченгетата. Правиме нищо, но не е така. Аз бих казал... Ченгетата, патрулката смушат дюнерчета. Е, така ли правиш? И гонят покемони с патрулката. Мамо... Real story, guys. Чоков е легенда в селски андърграунд. По-скоро към шофьорите най-вече. Аз познавам човек от село Галиче. И буквално като разбрах, че от село Галиче, я питах. На Ценко Чоков селото и тя, да. Вече, които са на пъти, когато видят пожарен автомобил, нека да бъдат по-толерантни, когато особено на маяци, на звукови сигнали, да правят път. Защото много често се случва да не ни правят път. Аз бих ги блъскал, Станка. Бих ги блъскал да си знаят. Се оправят по гражданската, ако искат. Да ходят да обясняват, че ги е ударила пожарното. А всяка секунда е важна, реално колко бързо ще стигнем на това происшествие. Наистина всяка секунда е важна, така че да, това вече е да по-толерантни на пътя. Разговор, която колкото по-късно тиеш, толкова повече се е развил пожара, е по-труден за овладяване. Най-вече, ако има вътре пострадал човек, за него наистина всяка една секунда. Значи, чат, искам да си представите всеки път, като видите пожарна, че ако забавите пожарната, ще убиете човека. Искам да бъдете с тази нагласа. Пожарна и линейка и полиция, като видите, искам винаги да си представяте, че ако ги забавите, някой ще умре и вие ще сте виновни. От значение. Защото в повечето случаи хората се задушават от дима, а пламъците нямат нищо общо с... Нали... Да. И като има нещо, в зависимост от къде нали, гори в апартамент или къща, каквото и да е било, да отидат на най-безопасното място, да отворят прозорци, да затворят вратата, която е към пожара, за да могат да се спасат себе си, да не се обгазят от дима. Ако са нали, някъде, където няма прозорци, банята е най-добрия вариант. Затварят се в банята, слагат мокри кърпи отдолу и отгоре на вратата, за да не може да влезе дима и чакат пожарникарите да дойдат. Това също е много важно да го знаете. Много хора не си дават сметка. Ако не може да излезете на секундата, отидете на прозореца и затваряте вратите. И гледате, запушите луфтовете. По-често по-възрастните. Ужас, точно това го казваха, да не се отварят прозорци, за да няма приток на кислород. Ма ти слагаш бариера, примерно стена или врата или нещо такова. Чини, включи печката, сложи да си затопли храната и се... Отблея некъде на друго място и там се получават запалвания. И примерно доста хора, както и мен ми се случва, връщам се да видя дали печката ми е изгасена, ютията. Знаеш, че се изгаси, но все пак някакво чувство те човърка и въпреки всичко е хубаво да провериш. Като всеки нормален човек, от неизвестното, най-вече когато, ако питате за това, когато отиваме на происшествие. Ние там като отидем и не знаем какво има вътре, защото е задимено и не се вижда нищо. Ние... Сме ходили с него двамата на един пожар. То влязохме, общо взето на това разстояние с фенер, с всичко, аз не го виждам. Само го чувам. Но ако някой ви каже, че отива някъде в сграда, която гори и е неизвестно, какво ще намери там и не го е страх, най-вероятно ще ви излъжи. Да. Но човек... А за това бус че ли питате? Това е Volkswagen Transporter. Малко по-различен модел, може и да е по-нов. Да, е такова изглежда между другото, все такова прозорче. От 90-те години. Да, мисля, че ето такова. Квадратното с малкото прозорче. Мечтата на всички хипите. Се учи да потиска тези емоции и да си свърши работата. Общо взето. Трябва да имаш сърце за това нещо. Просто няма как. Кой нормален се отиде и ще влезе в горяща сграда и няма да го е страх. Всички ги е страх. Ако трябва да бъда в... да дам някакъв съвет на хората, колкото и клиширано да звучи, е да бъдат по-предпазливи, да спазват инструкциите на
отделните горедите, които имат, и безопасност на първо място. В тия времена трябва да са много внимателни с боравенето на всякакви уреди, с огън. Аз какво ти казах за сешоарите? Винаги го махаш от контакта. Най-много пожар... Що ми въртиш очи? Защото всичките години, които съм живяла, които нищо не се е случило на сешоара. Ама това, че нищо не се е случило, не означава, че в някакъв момент не може да се случи. Не, че ще се случи, но във всеки момент може да се случи. Какво представлява сешоара? Релтан. Какво става като релтан даде на късо? Пожар. На секунда. Особено ако си го сложи върху стол или на маса. Смисъл, релтан с вентилатор, да? Много пъти може да ти се случи да се върнеш да провериш електроуреда във вас, но по-добре го направиш много пъти, отколкото им път да ти се случи и да се наложи ние да идваме, след това щетите са големи. И е неприятно за всички. Това е лафетен струйник. Използва се, когато се изисква много вода да се налее някъде. Има голям дебит. Но за него трябва да има и хубаво доснабдяване общо за това. Ако висока температурата и не можем да се приближим близо до пожара, може да се използва това нещо. Има по-голям дебит и се ползва от по-голямо разстояние. Когато се изискват големи количества вода някъде да се изсипат, това е уредието на труда общо взето. Да останете с впечатление, че това нещо се използва за апартамент, къща. Не, представете си, примерно, че горят царските конюшни, както беше преди няколко години. Това нещо някакъв... може да се използва там. Производствени цехове, заводи, дето се изисква по-голяма дистанция да се спазва. Когато ходим да гасим някъде, най-вече апартаменти, има едно нещо, което се казва култура на пожарогасене. Култура на пожарогасене, ви казвам. Що не пожарогасене? Има едно нещо, което се казва култура на пожарогасене. Гледаме да погасим пожара с възможно най-малко вода, защото все пак надолу живеят хора. Файда, че сме загасили, да речем, една кухня, като сме изсипали 10 тона вода и надолу сме направили 330 поразии. 10 тона вода? Не е задължително, но е препоръчително. Скоро там търговския център, ага. Магазините долу там, техномаркета, дейма, всичко беше окей, ама от водата нещо. Да. Ама да, там беше много. Няма как иначе. Но нали в всеки един дом да си има поне един воден и един прахов пожарогасител, защото... Аз ли? И тук им... У вас? У нас нямаме. Но и тук и в колите имам насяка. В нас почти някакво се запали, освен сешоарите. Дори при някакво... Кафе машината? Не, човек, там няма открит релтан. Там ако даде на късо, ще изгори електроуреда, няма да се запали. Сешоарите палят пожари. Казах ти, ако стане пожар, най-вероятно е сешоар от електроуреда. Съединение при запалване на контакт, дори на печка с въпросния пожарогасител, може да се справите или поне отчасти да овладеете ситуацията, докато дойдем ние. Или с подръчни материали, мокри кърпи, да. И така нататък, но като цяло нашия съвет е по-скоро се обадете на пожарната и гледайте да се евакуирате по възможно най-бързия начин, защото имуществото се възстановява, но човешкият живот не. Така че... Да, и друго важно нещо е, когато готвите с олио и се запали олио... Не хвърляте вода в него! Не се гаси с вода. Аз съм го правил един път. И когато видях резултатите, веднага след това го захлупих, но... Но не знаех. Бях малък, не знаех, че така ще стане, да. Аз съм го правил това. Запалих картофките и сипах чаша вода, полях се целия. И след това го захлупих. Моля? Не, нищо ми нямаш. Relatable! Да, може би това съм го учил по трудния начин после това на черен. Да. Слагате една кърпа отгоре, дори да не е мокра, просто я слагате отгоре и всичко спира да гори. Има някаква еуфория, адреналин. С годините отихва, но винаги го има. Има това чувство за самосъхранение, което те пази. Някои го наричат страх, аз го наричам чувство за самосъхранение. Когато отидеш някъде на непознато място, в горяща сграда... Уважаваш пожара. Това е нещо, което те пази и помага да си изпълняваш задълженията. Гума ли са си сложили отдолу? Което те пази и помага гума да... Гума е. Има нещо върху нея. Да, подложка и гума. Много ме кефи как слиза. Място в горяща сграда, това е нещо, което те пази и помага да си изпълняваш задълженията. Доста случаи сме имали такива с жертви и времето
те принуждава да свиква с тази обстановка, защото иначе, ако всичко го приемаш вътрешно, не знам докъде можеш да стигнеш. Мен живота ме обича, няма какво стане, разбираш? Аз че... То се напива първи на партито, обещавам ти. То се напива първи на партито. Живеем до 104-106 години. До 70 играем мини футбол, до 85 тенис на маса по-лекичко, след 85 шах и табло. Струва си, когато отидеш на пожар и помогнеш на човек, си заслужава. Неописуемо чувството. Поне за мен, струва. Добре, гледахме 20 минути епизод, как изгасиха едно кошче. Пак трябва да се радваме, че... Не са имали по-сериозни случаи. Значи... Имаха и жена, помогнаха на жена в нужда. Само котка от дърво не свалиха. Това много искам да го видя. Никога не съм го виждал. Значи искам като има патрула, нощна смяна, някакви шофьори да духат четворки и петици за контента. А тук искам се запали партийния дом за контента. Не искам естествено, ама... Поне да го инсцени... Аз съм сигурен, че те са запалили кошче. Оф, ма то ми на смяната, нищо не стана. Цял ден си лежахте и направихте проверка. Ай, запали едно кошче, запали едно кошче. Да, бе, запали едно кошче. Ще снимаме тука, ще направим едно кръг, че снимаме кадри. Да, няма проблем. Запали кошчето. Ето, ще го запаля. Дори сигнал няма. Запали кошчето. През този ден поне някой от екипа се е надявал се запали нещо по-голямо от кошче за кадри. Според мен пожарникарите не, но... Екипа на БНР със сигурност. Това с котките по дърветата най-тъпо е, когато тъмън си вдигна стълбата и она вземе, че ти скочи на друго дърво. Аз си разправях, тя не вярваше, като се взривиха залодите в Челопеч. Как една сутрин се събудих с ударна вълна и грохот и отворени прозорци във всички стаи. Тя не може да си представи, че това се е случило в София. Човек за водите в Челопеч, като гръмнаха направо, ненормална работа, не може да си представиш. Не знам, ама помня кога поделението у Костенец един снаряд гръмна. Мамата си ева. Аз мисля, Пешо, че не говориш ли точно за Челопеч? Челопече не ли беше? Абе, не знам, е на 30 км от София и преди живеех, грубо казано, ето тука, някъде ето тука живеех. Челопечене е някъде... Е, тука. 11 км отвори прозорци всичко, мана. Затворени прозорци отвори. Сума ти хора им изпотроши прозорците. Спиш и те посипват стъкла. Представяш ли си? Дай. Дай.